Цецко, ставай да играеш. Нашия род няма как да излезе, защото Бръмбъра на Личи Брех може някой да направи физически. Не, те много хубаво да направят някой да го измисли, защото е бил първият. Защо рока спря? Те няма как. Значи рока е инструментална. Рока е барабаните, рока е да се слуша за всичко, което той свири. А то вече няма какво да се слуша. Вече изживат компютъра и това прави цялата музика. Не. Разликата е там. На компютъра. Кое? На компютъра го правим и всичко в момента може да направи по-добре от тези преди. Да, ама защо няма така? Музиката с компютъра може да ги прави тя работа. По-добре. Защото няма жив човек, който може да направи това, който няма да прави компютър. Да, но пак може да ги загубим. Защото до тебе ще ги слушат. Гери, след Личи Брех Мур, изгледна вече на преварване в бързина на свирене. Това са Енди Малкин, това са някакви гитаристи, аз не ги знам по имена, единствено, който знам е Игноласти. Не са някакви гитаристи, които знаят, които да свират по-бързо от Личи Брех Мур. Те започнаха да свират по-бързо от него на китарата. Но до там по-бързо, но не можаха да измислят Бръмбъра, който Личи Брех Мур направи. Няма какво повече да измислят от него. Значи бързината им стигна до бързина на свиране на китарата. И той това, значи човешките пръсти имат някакъв максимум, който може да свира. След като е скочил от 209 и край, няма кой да го мине. Значи също и също и с това свиране. Значи, примерно им малко стина обявен за някакъв китарист. И няма кой да го мине по някаква причина там. Те ще ги измерят по някакъв начин. Сама човек, който ще ги измерва. Той за всеки някакъв китарист в света. До сега. И не минат игри малко. Играй по повече да измисля. Значи, тук нататък включи вече компютъра. Той може да ги направи гитара, всичко от тези. Как да има рок групите? Няма как да има рок групите. Има хора като той Лавот, който е перфектен изпълнител. Няма къде се изявява. Има хора, които да слушат все още. Има. Да няма да е пълно концерти, в момента ще да излиза Аеросмит ми оня ден. Какво гледахме ли? Алис Купър. Аз исках да го видя жив. Аз исках, ама просто видяха в гръб цялата група. Аз исках да видя, че Алис Купър е жив. Аз не вярвам, че е жив. Алис Купър по мое време без на 60 години. Браво! Браво!